И така, здравейте приятели, аз съм VortexBG, това е втори епизод от Minecraft оцеляването ми. Смених си скина, това ще ми е вече скина на тота, така да се каже. И в този епизод, в този епизод ще експлорваме мината. Само дали да си направя чест. Да, ще се направя. Добре, оставям си тук най-важните неща, които няма да ми потребват. Това няма да ми трябва. Това. Айде да се вземем 7 каблстон. Друго дърво и това е. И лак. Не знам ни причини. Вече би трябвало да е по-добре. Сега в момента игра с 48 фрейма. Но защо ми лаги, не знам. Няма значение. Добре, сега. Ето до тук съм експлорнал. Вижте, изглежда доста голяма. О, така. Значи сега да си направим един крафтинг тейбъл и малко плъчки. Съберем въглища и ще оберем този айрон и ще отидем по-нататък в мината. Така. Окей. Тук има айрон и то доста. Мисля колко да е 8 айрон някъде. Не 8. 6. 5. Да, 5 айрон. Не, 6. Добре. Тук има още малко кол, ще го взема, защото нямам никакъв. Скоро ще правя Minecraft giveaway. Gift код. Ще дам един. И тук има майншафт. Супер. Да го гледаме. Мен! Защо ми лага така? Принцип не ми лага така, но ще взема мерки. Спокойно. О, зомбите чувам. Дано да има някой чест. Аз притеснявам само от едно, това да не се загубя. Трябва да си изтегля арей минимап. Чест! Yes. Това да има мелон сид. Йоо! Супер и седло има. Паяк. О, кейв спайдър. Мария животно. Да си мазното изчари. Идва още едно, само си вземат. Ей, ти гъпли ще ме нападаш, ей. Добре, си взема и това. И релсите, защото за по-нататък съм планирал нещо. Не съм с нищо не съм планирал, но просто да имам. За по-нататък може да ми изхрумне някоя идея. Добре, сега откъде дойдох? Тука. Искам да слезна там долу. Обаче ми е любопитно как ще стане. Добре. Сега да ме видява тук. Няма да се бъде една по-изолу, затова ще изям сега ябълка, да сме по-разумни. После нямам никаква идея как се пребираме в къщата. Мале! Умирай, букуп! Оле! Ако има диаманти, ще слезна. Има гъбки. Няма. Добре, всяко не ме видял това. Има лазули и двоен равин. Строен, бих казал. Добре. Още айрон, тук съм пропуснал. Гледай го то, много точен е. Абе, я си ти.
Добре. Не. Аз откъде дойдох? Къде е майншафт? Аз приема цепше, мангал. Мангал. Добре. Това беше добро, просто нищо не мога да кажа. Окей. Мен. Ще я да не с това миндил, бе. Да, явно. Man. Kiss my ass. Asshole. Не притеснявам се. Вече съм безопасно. Станах отгоре, няма още приятели. Къде ми няма никой? Добре, няма никой. Скелета е долу и ни гледа подозрително. Добре. В някой друг епизод ще изпълням цялото, защото ме е страх да не се загубя. Мисля, малко погледахме, разбрахме, че има остава на мина. И те подобни. Гадост. Мале. Много добре. Май животно. Повисъл, че те съм. Леле. Мале, умигам. Кой е наред? Омага. Само един скелет да ма цепне. Омага! Зомби! Ето за това... пак ли паднах, бе? Да. Така. Хоп. Сега сериозно да се тръгваме от тук. Мястото не ми харесва особено. Някой друг епизод ще има приключение! Но не и в този. За съжаление. Следващия епизод, като се изтегля да е минимап, защото има базе, признавам си, или се направя карта, честно казвам. Какво става пич? Или пичка, не знам какъв пол си, ама няма значение. Така. Там нагоре не съм разгледал. What? Взема този кол и айрон. И може да се каже, че съм с малко си направя пълна айрон броня. И съм готов за нещо. Да. Там има още айрон. И от миналия епизод, след като услужих, едно зомби имаше тук. Сега ще го видим. Омага! Мале, изках си ръка. И това беше зомбито. Те ще ми изкочи сърцето. Добре, толкова кол ми е достатъчно. После трябва след да покупам още малко каустон. Защото... Да огледа селото. Стана. Група. Къде си? Къде си? Що бягате? Какво става тук е? Че е то, да не е много умен. Какво ми правите вкъща е? Але те какви са? Какви става е? Гледайте ми. Бах ти и педофилските офекти, аз да не съм някакъв болен. Добре, чупа всичко не по какво е расло и кое не. Момент. One second. Чувам вече зомбитата. Те май затова се скакават в къщата ми, бе. Да, може и да е за това. Добре, затова ай да приспиме. Ти ще ми почетеш ли приказка?
Не почитай се приказка, бе! Чай избия какво да ходи. О? Ко? Не. Аре, легам се. О. Що ми сядаш върху? Що ми се качваш върху легото? Как не те е срам? Човек иска да попити. Това ми е хубаво. Ба си дебила. Раме! Огромни са нервио. Магале! Добре. Оля, аз нямам кирка, бе. Така, трябва да направя фото отзад. И трябваше да сложа то айрон се пече, ще така пече. Имам мелан сидс и това е чудесно. Просто идеално. Идеално. Мале. Оп. Така. Мисля, че скоро... Какво играе? Мале. Как му е да играе? Мъгъс, мачках си реколтата. Добре. Като не снимам игра с 80-90 фрейма, някой път 100. Обаче не мога да разбера защо. Приемам като снима да ми пада до 50, обаче до 10. Някой път това просто не мога да разбера, като игра на шорт. Не знам. Ще видя малко Каластон да си довърша ограждението. Поне колкото мога да го довърша. Следващия епизод ще си правя къщата вече. Ще започна къщата, смятам да е в... Абе, сега скача горе, ще ви покажа къде. 2,42 да съберем. Толкова за сега. Добре, какво искате? На фаст се направих. Мога да повярвам. Лаги ми се научи тут. Айде да не говорим. Добре. Ай, стига спон. Добре, има ли сидове? Има много ясно. Аз посаждам сида и го махам после. Добре, какво предлагаш? Ти си някакъв миндил. Аре беги си. Почва тия мадрясните, бе. Добре, какво седиш по средата на нищото, Човек иска да си върши работата ти. И ще кръста Бошко, защото си много досаден и ми приличаш много на Бошко. Това ще е Бошко 2, това е Бошко 3, това е Бошко 4, това е Бошко 6. Това е Бошко 5 и това ще е Бошко 6! А това е Бошко 1, който му го мразя. Кой си харесам? Еония там дето гледа. Еония там дето се зададих. Се казва Митко. С прича на Митко. Но това са подробности. Няма сега си правя хое. Защото ме мързи. Извинявам се за това, което чухте. Или може би нищо не сте чули. Не знам. Може и нищо не сте чули. Да се надяваме, че така. И сега убиваме реколтата. И се чудя за какво да говоря. Картофите няма ги какво. Окей. Още малко се изпече. Имам за още една айрон сет. Още един айрон сет мога да се направя. Но няма смисъл. Добре, имам си седло, имам си Хорекс армор. Просто сега само конче трябва да си намеря. И съм готов. Добре, може после да го зеленце. Няма да ми стигне това, просто съм сигурен на 100%. Но
докато му дреме. Те няма как да влезат отзад, тъй че това мога. Тук ще се възползвам малко, ще го направя ето така, защото няма как да влезем по такъв начин. И тук свършва селото. Ще го направя ето така. О, така се дебила. После може да го помена, отново казвам. Ама га забих се. Добре, какви сте дебилни звуци, е? И какво се колебаеш? Или убиеш? Нищо, как ще бъде. Ще се замълча, защото ми свърши Каустона. Тази последната къщичка може и да не е включена в ограждението, тези последните две, защото всъщност може да ги включа и това тук, обаче... Добре. Още една фаза от заграждането на нашото селце и опазването на вилиджерите е завършена. До някъде, в смисъл, ограждението е на 50% някъде. Тук сега ще нареда малко точно, после ще ги преместя, просто за сега тук да бъдат. Опа. И един последен торч. Може да хапнем един молков. Правя така, защото не искам да хъба цял пържол само за едно бутче. Защото все пак да пестим. Имаме си доста, обаче няма. И от третия епизод започва вече, ще започнем вече с строенето на къщата ми и тук ще я направя в тази планина. Искам само да видя нещо и да прекъснем епизод след малко. Да, поне това е добре. Искам да видя колко е дълга, защото да видя с колко... как... Зарежи просто. Че аз се омотах, сега да се го направим на хлебче. И ще оставим 9. Да има за такова. За нещо потомяване или такива бузи. И... Окей. Мисля това е за епизода. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се за мен. Аз бях VortexBG. Станете черешка. Мисля, нали, аз тортата и вие сте черешките на тортата. Малките ягодки на тортата или черешките. Зарежи просто. И добре, това бях аз. Надявам се да ви хареса този клипа. Поделете с приятели, абонирайте се и абонирайте също за Blue Crew. И да.